Ну, всяко си не знам. Не знаеш, че се лива. Не знам дали ще може после да се разбере от клипчето, откъде минахме, ала... Не. Не, нали? Не. Ще изглежда като елементарно. Да. Пък беше сигурно... Аз съм правил такива клипове. Сигурно беше повече... Няма нищо общо с реалното. Половин... Оле, маля, тук една из... С този сезон, не. Вече магистрала. На магистралата ли сме вече? Според мен е... Ще може да си знае. Няма ли това смисъл? Няма ли? Да. Вече ще е гладък, никога не е било. Ай. Добре, не идва ни бяхме то на долнище. Аз това ти казвам, че излизате, не знам как ще излизаме. Ха, ясна поляна. Ето го и първият обитател на езера. Ще има още двама обитателя тук. Много време. Но смате тук като се разделени това за постоянно. Уникално. Пътя назад и дед може би ще излезе.